140 деца от 1 до 4 клас участваха в конкурса на община Добрич «Мартеница ти дарявам», който тази година ги провокира да използват рециклирани материали, освен традиционните червено-бели конци. За поредна година децата на Добрич очароваха общинската комисия със своето въображение и фантазия и представиха красивия детски свят чрез символите на баба Марта, съобщават от местната администрация. След заседание днес бяха определени първо, второ и трето място в двете възрастови групи, както и 20 поощрителни награди. Грамота на община Добрич за активно участие получава и дневният център за деца с увреждания «Надежда». Предметните награди са тротинетки, караоке системи и смарт-часовници за призьорите. Поощренията са слушалки, книжки и рекламни материали. Всички награди са осигурени от Екопак. Те ще бъдат връчени на 1 март от 10 часа в голямата заседателна зала на община Добрич при спазване на всички противоепидемични мерки. Значи ти и твоите нахални пакта сте се промъкнали, издебнали сте ме като съм заспала и сте откраднали цялата царевица! Няма пак! Няма мак! Веднага ми давай едно от твоите патета! С най-новата си постановка «Наказана Лисана», Държавният куклен театър Дора Габе в Добрич отправя послание към най-малките зрители да не бъдат наивни и доверчиви към хитреците, които ще срещнат в живота си, съобщи БТА. Автор и режисьор на пиесата е Румен Куртев. На сцената излизат двама актьори, единият от които се превъплъщава в петима герои, и за да може спектакълът да бъде представен на повече места и сценографията е мобилна. Премиерата на «Наказана Лисана» беше снощи при 30% заетост на местата в залата. Актьорите от трупата очакват хубавото време да дойде, за да вдигне театърът отново завеса в Центъра за защита на природата и животните и в откритите пространства на детските градини. За младата публика ще бъдат подготвени още нови заглавия до края на сезона – «Бременските музиканти», «Трите прасенца», «Чувалена приказка». А за 1 март баба Марта ще бъде герой в «Пролетни неволи» и ще закичи на представлението всички зрители с мартенички. Иначе ще извика останалите сестрици лисици. Спокойно, аз ще оправя нещата. Председателят на АБВ Румен Петков представи основните приоритети, по които ще работят кандидатите за народни представители от партията в кампанията за предстоящите избори пред журналисти в Добрич. Здравето е голям въпрос, първостепенен въпрос, но въпрос на медицински научно обоснован подход, грижа на институциите и решителност в действията. Второ, общността местната да види себе си. И смея да твърдя, че листата ни в Добрич е един много ярък знак за това, че залагаме на потенциала, на ресурса, на човешките качества. И трето, за нас е много важно да достигнем до хората в тази особена ситуация. Листата е балансирана с кандидати от членове на партията и гражданска квота, съобщи областният координатор на АБВ Милко Пенчев. Съотношението е почти 50-50. Заложили сме на това тези кандидати да бъдат добре познати, разпознаваеми личности. Смятаме, че сме направили един добър подбор. Може би показателно, че в началото на листа сме поставили лицето на доктор Николай Бекеров, което освен лице е една фигура, която означава доста много за нашия град. Трето поколение невролог съм за града. Смея да твърдя, че областта добре познава моята фамилия. Знаете, че най-големия акцент в политиката към момента, това е провала в здравеопазването. Този провал продължава и мисля, че точно тук е основното мото и една може би една от най-важните части от платформата на АБВ. Ще се борим за премахване на статуквото и съответно демографската криза за града, икономическата и духовна криза, която е обхванала цяла България. Това е от години. В листата са включени още активисти на АБВ от общините Шабла, Каварна и Тервел. Пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство агента. Пране, сушене, гладене, химическо чистене и ароматизиране.
пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви, без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата. За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Применете на оптична връзка в офиса си. С нашият интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.